но както знаете, парите се отпускат от Министерски съвет, а не от Министерство на културата, затова ние сме тук! Тук ли сте? Не ви чувам! Не ви чувам! Господин Денков, слезте при нас и покажете, че ви интересува културата и че наистина сте решили да включите в новата конституция културата като стратегически приоритет. Ако това сте решили да направите, е добре. Но още по-добре е да покажете първа стъпка и да увеличите бюджета, който в момента е 350 милиона, с още 250 милиона допълнително. Ние ще сме тук. Тук ли сте? Не ви чувам! Браво на вас! Добър ден, здравейте! Благодарим ви много, че се съгласихте да бъдете част от тази наша инициатива. Здравейте, много ме приятно. Да бъда част от тази ваша инициатива. Първият ни въпрос е: казвате, че 0,4 не е просто цифра, а е отношение. Можете ли да обясните на по-младите, не толкова запознати и хората, които са по-далеч от политическия живот, какво точно е 0,4% от какво е това? Хубаво младите да почнат да четат малко повече. И само в телефона. Преди четеш в телефона, ако търсиш, ще го разбереш повече. 0,4 от БВП, 0,4% от брутният вътрешен продукт. Парите, които ги има в държавата, голямата труба с пари, която е в касата, който всяка година, правейки бюджет за следващата година, отделя пари за това, пари за това, пари за това, пари за това, за всеки един сектор в живота, който прави. Здравеопазване, образование, храна, икономика, култура, спорт и така нататък. И всеки един сектор, който зависи нашия живот, всеки един сектор получава някаква част в зависимост от в съответната система на държавното финансиране. Тоест, ако ти си частник и имаш фурна, първи държавата няма да получаваш освен и за закупване на пшеница, доходи и така нататък. Ако е предно паднал грамодеца в полетата и изгорил всичко, държавата е дължна да помага. Но това са средства, които се заделят в друг фонд, който да помага. Отделните сектори им предвид, тъй като в културния сектор, голяма част от културните институции са държавни. Там разходите са държавни. Държавата по закон е длъжна да подпомага културния сектор и да го финансира в неговите необходимости. Това имам предвид. Когато ти си на трудов договор, ти е такъв държавен културен, прави дори държавна болница да си на трудов договор, т.е. на заплата, така наречено. Държавата чрез финансиране към съответния институт, болницата или театъра или спортната зала, ако е държавна, по този начин парите могат да стигнат до заплатите на всеки един от една работник, който е ангажиран с дейността на съответния институт. И като се отделят всички тези пари по някакъв начин, всеки един сектор получава определена сума пари, определен процент от БВП, брутния вътрешен продукт, от парите на държавата. За култура са отредени в средносрочната прогноза за 3 години напред тези 0,5, които са в момента, да стигнат до 0,4. Значи, вместо да се увеличава, да стигнем към 1%, както ние всички искаме, това вие, те се намаляват към 0,4. Обяснението е следното. Обяснявам го така, защото наистина хората не разберат. Обяснението на министра на финансите е следното. Процент се намалява, обаче като число, т.е. като пари, се увеличава. Това също няма логика за мен. И той се опитва по този начин да ни хлъзне. Няма как да ни хлъзне, защото не работи този сектор вече 30 години, поне аз. Защото според него брутният вътрешен продукт ще се увеличава. За 3 години ще става много по-висок. Ако сега е 10 милиарда, след 3 години би трябвало да стане 15 милиарда.
да речем, цялата държава. И поради тази причина, ако сега бюджета за култура е 0,5, което да речем прави 370 милиона, да речем, казвам, защото не искам да правя точно цифри, нямам ги пред себе си. След 3 години, когато се вдигне брутния вътрешен продукт, ако ние продължаваме да сме 0,5, парите, които трябва да дойдат при нас не са 370 милиона, вече ще са към 800-900 милиона. И за да спести тези пари да не идват при нас, това намалява всъщност процента, което означава, че според него ние през 27-26 година би трябвало да получим 0,4%, би трябвало да получим пак около 370-400 милиона. Което според него на нас не стига. Други въпроси, че на нас не стига. И поради тази причина беше и този протест, по който и вие участвате. Защото смятаме, че 0,4 е отношението на един единствен човек на финансовия министър, в случая е този, към нашия сектор. И ние не сме доволни от това отношение. А смятате ли, че целта на протеста се постигна по някакъв начин? Мисля, че да, защото се оказа, че ако когато викахме пред Министерски съвет, никой не излезе от сегашното правителство да разговаря с протестиращите и да обърне внимание и да каже, дай да видим сега какви са проблемите, дай да видим сега как да ги решим, което би трябвало да е различното действие. Оказа се, че двама лидери, Борисов и Пеевски, са почули много добре това послание от страна на всички протестиращи и са се запънали и са казали, ние ще говорим с финансовия министър да увеличи бюджета за култура за следващата година. И бюджетът за следващата година вече като предложение е с почти 150 милиона върху сегашния бюджет от 350-60, което вече прави около 450 милиона или 500 милиона някъде там. За следващата година, което е една много сериозна крачка в това да се повишава бюджета за култура всяка година и плавно и елегантно да стигнем до така наречения 1%, а не да се вземе на 0,4. Да. Каква е ролята на министъра на културата и има ли той такава в оформянето на държавния бюджет? В момента, за съжаление, а и в времената преди този министър на културата, всички министри на културата са били в ролята на гара разпределителна. Нищо повече от гара разпределителна. Хора, които разписват документи, разписват заповеди, чрез които заповеди парите от Министерството на финансите, преминавайки през Министерството на културата, стигат до второстепенните разпределители и до хората, които работят на делегирани бюджети. Те предвид съответните културни институти. За техните заплати, за техните нужди, за дейност, за ремонт и за всичко това. Той има роля в формирането на бюджета, доколкото той трябва най-добре да знае необходимостите на целия сектор култура, защото вътре в този сектор култура има много браншове. Имате театри, музика, балет, художници, писатели, културно-историческо наследство, археология. Всичко това е в Министерството на културата. И той би трябвало най-добре да знае необходимостите, в зависимост от инфлация, от цени на стоки, материали, защото ще се повишава. Енергото дига тока непрекъснато, водата и тя се дига. Тоест, той би трябвало да знае, да формира това предложение, мотивирано към Министерството на финансите, с което да каже, на ми трябва да още еди колко си милиона лева към бюджета, да се справим следващата година, защото и доскоро имаше много сериозна инфлация, в момента цените скачат, падат, необходими се ремонти на много места. Така че това е ролята на министъра на културата. Сега дали трябва да е такава, е друг въпрос. А смятате ли, че изпълнява функциите си спрямо днешното време? Не смятам. Аз смятам, че ги изпълнява частично от гледна точка на това, че той дойде като министър с посланието аз идвам, за да успокоя сектора. Сектора беше дълго време спокоен, но според мен заради лоши съветници
недоброкачествени тумори в Министерството. Той започва да бърка. От точка на финансови параметри към хората, които зависят от Министерството. Добре, бюджетът за култура показва ли отношението на министъра на финансите към целия сектор? Аз го казах в началото, да. Показва недоброто отношение на министъра на финансите. То не е защото той не дава повече пари. Защото министъра на финансите би трябвало да бъде, освен добър математик, трябва да бъде и достатъчно интелигентен човек да знае, че без култура нацията си отива. Можете ли с няколко думи да им разкажете какво точно представлява актьорската професия извън това, което виждат на сцената и на екрана? Няколко думи ще ми е много трудно, да ви кажа. Защото актьорската професия първо от една страна е признание, любов, от друга страна си е диагноза. И то тежка диагноза. Тежка форма на шизофрения. Защото не се отвояваме да късне. Сега съм аз, да вечер съм друг. Но за да стана друг вечер, трябва да съм прочел много книги. Трябва да съм гледал много филми, да съм слушал много музика. Съм намерил цялото това време. Когато започна да пиша една пиеса, аз трябва да имам интелекта да разбера за какво става. Да разбирам от човешки взаимоотношения, т.е. да съм и психолог по някакъв начин. Съобразен да се роби по един начин. Да разбирам от човешки взаимоотношения. Мога да контактувам с колегите на сцената. Разбира се, аз трябва да съм си научил тест. Разбира се, аз трябва да съм в добра форма, и физическа и психическа форма. Трябва да съм в добър вид, когато излезе на сцената хората. Сам да гледат и се души да гледат човек, който би трябвало да хареса това, ако аз не получих на сцената. Тоест, аз трябва да водя непрестанна подготовка и непрестанен труд да полагам, за да мога да съм адекватен, когато се кача на сцената. Това е много трудно. За последния ми моят спектакъл, Боже мой, текста съм учил около 3 месеца. Текст за представяне, който е много час и 20 минути. Около 3 месеца съм го учил, 3 месеца съм го и репетирал след това, тук 6 месеца. За да излезе на представяне, което те хваща за гушата и излезе. Освен това, преди всеки спектакъл, аз по принцип аз преди представления не си позволявам вътка алкохол, не се храня. За да мога да съм бърз, за да мога да съм адекватен на ситуациите и много бързо да включвам от едно в друго. И най-вече мозъка ми да остане свеж и да бъде концентриран. Много често в България се използва названието непрофесионални актьори. Като председател на САП, можете ли да споделите мнението си относно това определение? Комерциално определение на някои телевизии, които си набират участници в разни реалитите и ефтини филми. Казваме ефтини филми, имам предвид разни такива формати, които участват непрофесионални актьори. И заявяването е, ако искате и вие да се видите по телевизора, давайте при нас. Как ще не сте актьори, непрофесионални актьори. Това е обидно за хората, които са професионални актьори. Обидно от гледна точка на това, че вижте, ние сме блъскали 4 години в академия. Ние сме чели много преди това, много неща, ходили сме на театър, гледали сме филми, подготвили сме се за този момент. 4 години сме, наистина сме се блъскали сериозно в академията, за да научим А, Б, Г, Д от тази професия. Изведнъж се появяват някакви хора по телевизора, които не могат и да говорят даже нормално. И те наричат себе си актьори. Аз наблюдавам в социалните мрежи. Всеки трети, айде, всяка трета или всеки четвърти е актьор. Предам, къде си актьор, че не съм те виждал. От тази гледна точка
е глупо, но аз знам защо го правят. В смисъл, аз не мога да ги обвинявам до безкрай частните телевизии. Те го правят, защото на техни плащат по 50-100 лева на снимачен ден. Професионалният актьор струва далеч повече. Заради подготовката, която има, заради таланта и заради това, което е показал в театъра и в киното преди това. Така че, как може да се промени, това е другия въпрос. И не може да наложим на частни телевизии да работят само с нас. С причина, че няма такъв закон, който да съблюдава единствено професионални актьори да работят в театър, кино и телевизия. Това може да стане с промяна на статута на организацията по нашите съюзи на артистите българи. Тя от организация, която се занимава с това, което се занимава в момента, стане съсловна организация като при лекарите. При лекарите как? Ако си член на Съюза на български лекари, лекарския съюз, ти нямаш право да употребяваш професия. И ако един лекар сгафи и отреже вместо апендикс, отреже, да не казвам какво, някой мъж, той моментално, разбира се, когато се докаже, че той е сбъркал, моментално бива и изгонен от лекарския съюз и той не може да употребява повече тази професия. Също бих искал да стане и с нашата професия, но това означава смяна на статута на организацията и всички, които завършват академиите и всички училища по театър и кино, задължително трябва да бъдат членове на Съюза на артистите, за да могат да се намерят работа в кино, телевизия, театър, радио, дублажи и всичко останало, което акумулира част от нашия професионализъм. А това е много труден процес, защото промяна на такъв статут става с решение на Общото събрание на Съюза на артистите. А когато сме подавали индикации към Общото събрание, те се казват, задължително членство не е. А е нормално, може би, в днешно време, в свободно време, никой не би трябвало да бъде задължаван да прави каквото и да било. Това е въпрос на личен избор. Само че ние сме свързани ръце. По този начин не можем да коригираме и работата на частните телевизии. Ние можем да ги спираме да работят с непрофесионални актьори. Да им харесва продукта, да се сблъскат с говорят. Можете ли да кажете какъв е процентът от БВП, който се акумулира в сектор култура? Какви са постиженията постигнати през последните години и какво точно разбира Министерството под резултати? Мога да кажа какъв точно процент акумулира Министерството на културата от БВП. Просто причина, че не знам добре разчетено Министерството. Това е Министерството за занимава с това. Мога само да кажа, че миналата година Министерството върна от бюджета, с който разполага, че върна около 50 милиона в държавата. Не е освоени. И оттам е отношението и на министра на финансите. Искате повече пари, пък ги връщате в държавата. Значи ви стигат по-малко от 50 милиона. Вече разбираемо ли е многото отношение да е такова. Същото министър не се е справил добре и е върнал пари в държавния бюджет. А пък как беше били въпрос, извиня? Какви са постиженията постигнати през последните години и какво точно разбира Министерството под резултати? Постиженията във всеки един сектор в областта на Министерството на културата, постиженията са много. Как да ги отделя? Ето, в киното имаме предложение за Оскар. Нали? С филма на Командера. Уроците на блага. Да. Между другото, Стефан Командарев показва, че наистина е силно интересен български кинорежисьор. Първият филм, който засне и аз участвам в него, Светлия голям спасение бедни от всякъде, също беше на крачка от влизане в номинации. Той беше в шортлистата за предложение за номинации. Така че аз съм сигурен, че с неговите опити, с това, че се го опитва и да прави хубави филми, имаме, че успее. Надявам се, с Уроците на блага да успеше от филма на приятел. Ето Георги Господинов взе Оскар за литература. Българ. Сега в момента има една информация, че най-малото поколение на цирк балкански цели някаква изключителна награда, някакъв престижен цирков фестивал в света. И те са предложения вече за следващ фестивал в
могат да вземат голяма награда с номер. Тоест, цирковите артисти в България, които се срещуват готови, които изпитват невероятни трудности, защото нямат база, нямат държавна база, всеки си има частни циркове и работят по полето, по халята, репетират, тренират, но продължават да работят, те също живат успехи. В театъра има много успехи. Самият факт, че публиката започна да се връща в театъра, вече само по себе си успех. След COVID беше много тежко. В момента вече виждам табели, няма билети. Да. За конкретни представления, което също е много важно. Така че, а за резултатите, какво се очаква като резултати, може да питате министра на финанси. Той чака резултати. Само, че преди това аз искам да го питам какви са неговите резултати по събирането на данъци и такси в държавната хазна. Много страна. Защото той също трябва да отчете някакви резултати. Той не може да си събере приходите в държавата, чака от мен резултати. А освен това, резултатите от култура не могат да бъдат видяни на другия ден, след като се пуснат парите за самия сектор. Резултатите от нашия сектор могат да бъдат видяни след 10-15 години, поколенията, които идват след нас. Защото културата и парите за култура са не разход, както смята Асен Василев, те са инвестиции в бъдещето. Това няма спорно да го повтарям на този човек. Добре. Последният ни въпрос е, все пак успяхте да постигнете едно обещание за допълнителни 150 милиона. Те достатъчни ли са и ако останат само обещание, обречен ли е сектора при условие, че бюджетът бъде приет и какви действия възнамерявате да предприемете тогава? Сега нека да бъдем коректни. В предложението в началото на бюджета Асен Василев предлагаше да даде около 70 милиона за сектор култура върху сегашния бюджет. Ние на протеста искахме тези 70 милиона да са 250 милиона отгоре. Никой не е чул, освен двамата лидери Борисов и Пеевски, които явно са скръстени с зъби на третия в това правителство, Асен Василев, са му казали, че трябва да даде още пари. Той казал, че дава още 68 милиона. Което тези 70 плюс 68 правят близо 140-150 милиона. Значи аз не съм искал да дадат 150 милиона и не съм постигнал някакъв резултат. Аз смятам, че резултата създаването на тези общо 150 милиона върху настоящия бюджет, резултата е постигнат и от вас самите. Бяхте на площада. Защото именно заради това, че бяхме на площада всички заедно, тези двама човека са чули, видяли, разбрали, че културата е натикана в хубаво и трябва да се предприемат действия. Така че не аз съм виновен за това. Не си го знам като значка. Моето значка е знам да го кажа. Много ви благодарим, господин Мутафчиев, за отделеното време и за това, че ни приехте в кабинета си. Това не е моят кабинет. Кабинета на... Не сме така. Аз съм тук временно преминаваш. Просто се задържах малко повече. Аз ви благодаря за съвременните и готини въпроси. Другото мога да ви кажа какво смятам да се случи с Министерството на културата след време. Това е една теза, която аз разбирам в мисленето си от доста време. Тъй като в момента Министерството на културата не може в съвременен аспект, в днешния живот, днешното време, Министерството на културата не може адекватно да изпълнява функцията си. В мен функцията му е друга. В момента Министерството, както ви казах, се занимава с това да бъде гарна разпределително за парите от държавата към отделните, така да ги наречем съвременния език, контрагенти, ползватели на тези пари. И не може да се занимава с по-важна задача. Защото непрекъснато трябва да кърпи покриви, пропаднали, дъждове валят, наводняват, цени се развалят, трябва пари за това, трябва пари за това. Плавовете, плодите, стиловете, изгорели, дайте тук 30 милиона, трябва да се намерят. В археологията там, по целта трябва още допълнителни 2-3 милиона,
трябва да се намерят. Министър на културата се раздвоява изключително много. Не му завиждам. Чуди се откъде да намери пари допълнително, за да може да закърпи някоя друга дупка. Който не той е отворил, но и те са отворили през времето, защото никой не се е занимавал с това. И смятам, че Министерството на културата задължително трябва да се отдели от боравенето с пари. Тоест, да се създаде една допълнителна агенция, която да се занимава само с трансферите на тези средства към отделните второстепенни изпълнители. А Министерството на културата трябва да се занимава с стратегия, политика и развитие на сектора и с визията каква искаме да видим българската култура след 10, 20, 30 години. Тоест, министър на културата би трябвало да бъде визионер, а не човек, който идва от някакъв сектор и решава, че сега тук ще даде малко пари на те, за да е спокойно. Не. Министър на културата трябва да прави политики. Защото чрез култура може да се прави политика. Това е много добра политика. А с парите трябва да боравят хора, които се занимават само с пари. Те не трябва да правят политики. Не трябва да се занимават с политики. Те само с бораването на пари. Това е моята визия и смятам да я предложа на протест. Успех ви желая. Общо взето всичко, с което се захвана, стигам до положителен край. Крайна сметка трябва да вървим напред, не назад. Не, ще има хора да върват назад и то успешно.